така, на 19 февруари до година България ще почете 150 годишнината от гибелта на Васил Левски. За Общобългарския комитет и Общинските комитети Васил Левски в страната, това е събитие от първостепенно значение. И ние започнахме работата по програмата за отбелязване на годишнината още в началото на тази година. Тогава получихме и силна подкрепа от служебния министър-председател Стефан Янев и особено от министъра на културата професор Минеков. С негова помощ и съдействието на Националната галерия в рамките на квадрат 500 беше отделена отделна зала с самостоятелен вход на най-хубавото място в столицата, разположена само на 30-40 метра от паметника на Апостола с лице към него. И там ще бъде устроена специална мултимедийна и музейна експозиция, посветена на Левски. С холограми и най-съвременни технологии ще представим процеса срещу Апостола и най-важните моменти от живота му. Доколкото знам, технологиите ще ни позволят в един момент да видим Левски като жив. Такова нещо, знам, не е правено в България. Работата тръгна много добре, но нещата се промениха, когато на власт дойдоха харвардските елементи. Начело на Министерство на културата застана една невзрачна персона, която замрази всички програми, свързани с Левски. За щастие на проекта ни, правителството падна и персоната се махна заедно с министър-председателя си. Сегашното служебно правителство полага усилия да наваксаме загубеното време и да влезем в крачка. Но то, както знаем, е временно. Може след седмица-две да не е на власт. Тоест има сериозен риск всичко отново да пропадне. Та, ако и следващото редовно правителство реши да пренебрегне 150 годишнината от гибелта на Апостола, ако и то, като харвардското, се направи на ударено, това съвсем не е изключено. Ще се обърна към вас, драги зрители, за набиране на средства за достойното отбелязване на 19 февруари в цяла България, включително за съоръжаването на експозицията. Подчертавам това, защото съм забелязал, а аз съм вече 9 години начело на Общобългарския комитет Васил Левски, у нас има немалко политически персони, за които Апостол е леко неудобен. Те се срамуват от него. Споменаването на заветите му ги дразни. Биха искали, ако може, да го позабравим. И ако може, 150 годишнината да се замете, пък и спомена за Левски някъде да отидат под изтривалката на историята. Така за тях ще е най-удобно. И се опасявам, че ако такива хора дойдат на власт, ще се опитат да закрият една звезда от славата ни. Диаманта в короната на българската гордост със своето безразличие и пренебрежение. И тук остава въпроса, ще допуснем ли да съсипят една от малкото останали здрави опори на нацията. Аз ще се боря това да не стане. Ще се надявам на подкрепата на всичките ви. Така че музейната експозиция за Васил Левски в София да бъде открита и заедно с всички българи на 19 февруари до година да изразим по подобаващ начин почитта си към великия Апостол. На 11 декември 1868 година Левски започва своята първа обиколка на България, за да разбере действително какво става в цялата страна. Тръгва от Търномагореле с кораб за Цариград, оттам отива в Пловдив, Перущица, Карлово, Сопът, Козанлък, Търново, Ловеч, Плевен и Никопол. Започва апостолската мисия да създаде в цялата страна революционни комитети, с които да вдигне народа на всеобщ бунт. Великото дело продължава повече от 4 години. До 27 декември 1872
когато е заловен от турската полиция в Къкринското ханче, край Ловеч. Следва мъчителен съдебен процес, на който Левски пази и прикрива святото дело, не издава никого и нищо и поема цялата отговорност върху себе си. По време на процеса произнася пророческите думи. Нашият народ желае свободата, но ако му я поднесеш в къщи на тепсия. Осъден на смърт, апостолът на свободата е обесен в София на 19 февруари 1873 година на мястото, където днес се издига паметника му. И така, след малко повече от 2 месеца на 19 февруари до година ще отбележим 150 годишнината от гибелта на Левски. По този повод Министерския съвет излезе със специално решение, с което се образува Национален инициативен комитет с председател министъра на културата и членове министрите на отбраната, на външните работи, на образованието и науката, представител на Светия Синод, председателя на БАН, председателя на Общобългарски комитет Левски, професори, кметовете на София, Карлово, Ловеч, Левски, родственици на апостола, ректори на висши учебни заведения, генерали и шефове на националните медии. Всяка от тези институции е набелязала редица събития за ознаменуване на кръглата годишнина. Общобългарският комитет Васил Левски, разбира се, участва с ред инициативи, които обхващат цялата страна. Както 83-те действащи общински комитета Васил Левски, така и стотиците клубове млади възрожденци от цялата страна с членуващите в тях над 3800 деца. Но централното събитие за нашите е откриването на първата по рода си постоянна мултимедийна експозиция, посветена на Левски в едно от помещенията на квадрат 500 на Националната галерия. А то се намира само на 30 метра от паметника. Има пряка, видима връзка с него. И там, в това помещение, под технология, непозната досега у нас, ще бъдат представени сцени от процеса срещу Левски и възлови моменти от живота и делото му. Зрителите на практика ще могат да видят Левски пред тях и да го чуят. Няма да ви казвам повече, това ще е голямата изненада за годишнината. В експозицията ще има и изложбена част, в която ще могат да се видят предмети, принадлежали на Левски и свързани с него. Ще има и малка книжарница с книги за апостола, сувенири и репродукции от картините на най-известните ни художници за Левски. Общобългарският комитет Васил Левски откри в банка ДСК специална дарителска сметка за изграждането и обзавеждането на експозицията. И по изключение банката се съгласи сметката да не е само с цифри, а да съдържа и думите за Левски. Имената на всички дарители, дори на тези, които ни изпращат, няма значение колко, по 5-10 лева, ще бъдем признателни за всяка стотинка, ще бъдат вписани в Златната книга за 150 годишнината и те ще бъдат, разбира се, поканени да посетят със семействата си изложбата в удобно за тях време. И всеки ще получи специален сертификат за дарението. Важното за нас е повече българи да се присъединят към инициативата за достойното отбелязване на 150 годишнината от гибелта на най-великия син на България. Банковата сметка я видяхте на екрана. Може да я намерите на сайта на предаването ни, който също се казва «Не се страхувай». Ако искате да направите дарение, не се бавете. До 19 февруари остават малко повече от 2 месеца. А след това всички сте поканени да видите какво сме направили. Има един много хубав български израз. Отвориха ни се очите. Смисълът е, разбрах, стана ми ясно, проумях, просветна ми. 48-то Народно събрание наистина ни отвори очите. Видяхме, че политическата система, в която оперират партиите, не е в състояние да реши проблемите на държавата. Не може.
Тя може да е била полезна до някъде, но после се е изродила и от двигател се е превърнала в спирачка. Вместо да сбира хора с идеи за развитието, т.е. да обединява каймака на обществото, Народното събрание се превръща в магнит за утайките, които искат власт, за да трупат пари. И ето, четвърти парламент с един и същи ефект за държавата. Плачевен. При тази конструкция на властта и следващите няма да са по-различни. Причината е, че партийците, на практика безконтролни, се стремят към власт, за да се здобият с пари, с които да си купят още власт, благодарение на която да прибират още повече пари. Един омагьосан кръг. Нещо като модела на Маркс. Пари, стока, пари, прим. В случая пари, власт, пари, прим. Но понеже парите в един момент свършват, каквото става в момента, приключват и възможностите на системата. Политическата, имам предвид. И тогава тя се вцепенява. Искаме или не, блокажът на законодателната власт проявил се много ярко още при 45-я парламент, ще продължи. Ясно е на всички, че управлявалата досега политическа клика е неспособна да реши проблемите на държавата. Защото енергията ѝ е насочена към това да задоволи собствения си апетит. Разбрахме, че тя съществува сама за себе си. Не да удовлетвори обществените потребности, а да се самозадоволява. И това неминуемо предизвика постепенно изместване на центъра на тежестта от блокираната към функциониращата власт. В нашия случай от парламентарното към президентското управление. Това са двете републикански, демократични възможности. Други няма. И какво показаха последните 4 избора и периодите между тях? Нали си даваме сметка? Стабилност при служебните правителства и разпад при парламентарно сглобените. Тъй като по всичко личи, че и 48-то Народно събрание ще съществува ден до пладне, може би е добре да се замислим какво следва по-нататък. Едната възможност е някоя партия да намери формула за изход от тресавището, да привлече много съмишленици, да дръпне силно напред, да има мнозинство в Народното събрание и да започне да управлява сама. Разбира се, справедливо и без да краде. Идеята е привлекателна, но и доста утопична в условията на разгащената ни демокрация. Другата възможност е блокажът на парламентарния модел да предизвика конституционни промени и нова формула на управлението. Или преминаване към президентска република с действено, реално разделение на властите. Парламентът пак осъществява законодателната власт, но вече не направлява изпълнителната. Последната е в ръцете на президента, пряко избран и реално отговорен за управлението. Нещо като служебно правителство, но с 4 или 5 годишен мандат. С законите, които гласува, Народното събрание слага рамка на президентските, т.е. на правителствените решения. Разбира се, че така трябва да бъде. А президентът, както и депутатите, са контролирани от независимата от тях съдебна власт. При реално разделение и взаимен контрол на трите власти, изпълнителна, законодателна и съдебна, всяка може да се противопостави ефикасно на погрешни действия на другата и да ги блокира. Това гарантира в много по-голяма степен, че властта ще съблюдава интересите на обществото. Тези въпроси са подробно разгледани
в книгата на Слави Василев «Проваленият парламентаризъм». Та това са двата пътя, драги зрители. Единият, парламентарното управление, виждаме, че губи все повече доверие. Най-вече защото не успя да осигури равновесие и взаимен контрол между властите. Ако се провали съвсем, което изглежда твърде близко, остава вторият, президентската република. Окаже ли се и тя неудачна или бъде прескочена? Следват съвсем неприемливи за нас варианти. Диктатура или чуждо управление. Някой ще каже, ама представете си, че ни се падне пак нещо като Плевнелиев. Съвсем ще се сгромолясаме. Разбира се, че има риск. Но той силно намалява, когато президентът е контролиран и може да бъде бламиран от другите две власти. Президентската република сама по себе си не е панацея. За да е успешна, тя трябва да е организирана на основата на системата за ефикасно разделение, независимост и взаимен контрол. Пак на трите власти. Тогава управлението ще е зачистено от партизанщината. Ще е по-добро и полезно за народа и държавата. Съчетаните усилия на три центъра на властта в името на една обща цел има хилядолетна история. Повече от 2000 години. Тройното управление, или триумвиратът, както е по-популярно да се казва, е приложен за първи път в 60-та година преди Христа от Гай Юлий Цезар, Гней, Помпей и Марк Крас. И от тогава тази формула за управление се прилага, когато е необходим постоянен баланс между нееднозначни центрове на властта. В нашия случай триумвиратът на изпълнителната, законодателната и съдебната власт, разделени и независими една от друга, може да се окаже именно тази формула, която да ни избави от недъзите на чисто парламентарната република. А ако погледнем извън нашата ограда, в един много по-широк план, като че ли сега спасението на човечеството може да дойде само ако трите велики сили, пак три, Съединените щати, Русия и Китай, оформят някакъв триумвират, който да елиминира заплахата от ядрена война и да реши с мирни средства наболялите проблеми на човечеството.